добра среща, приятели! Това е втората ни среща за месец февруари 2015 година. По традиция, в годините назад, във всяко второ предаване за февруари, излъчваме резултатите от годишната ни класация. През януари излъчихме песните победителки през съответните месеци 12 на изминалата 2014. Вие имахте достатъчно време да гласувате. Сега е време да разберем коя е песента, която е спечелила най-много от вашите гласове, кои са нейните подгласници. Но преди това, нека си припомним 12-те песни на изминалата година. Припомнянето на песните победителки започваме с класираната на първо място през януари 2014 година «Забравил Павел да се жени». Изпълнението е на фолклорно трио «Феникс» от Червен бряг. Песен на месец февруари за 2014 година е «Гюзелино Моме» на вокална група «Солей», град Ихтиман. През третия месец на миналата година най-много гласове е спечелила песента «Отишла е бяла Яна». Изпълнение на дамите от камерна вокална група «Свиленка» – Свиленград. Стигнахме до песента, която през април миналата година е била най-харесваната от всичките четири предложения. Горица ситна зелена изпълнява женски народен хор към Народно читалище Развитие, село Мърданя, община Лясковец. През петия месец на 2014 най-много зрителски гласове събра състава за автентичен тракийски фолклор «Капитан Петко Войвода» към Народно читалище «Родопски фар», град Кърджали. Те спечелиха гласовете ви с песента «Добреле». Сега продължаваме с песента победителка от юнската ни надпревара. Званието песен на месец юни 2014 е за «Отишла ми станина майка». Тя е в изпълнение на певиците от групата за автентичен фолклор «Върбински извори», село Върбина, община Мадан. Време е да припомним и песента, спечелила първо място през седмия месец на 2014 година. Василе, Василе, изпълнява Анна Паскова. Съпроводът на гайда е на Стоян Янев. Осмата от 12-те песни, участнички в годишната ни класация, е песента на месец август «Трънче Тодорке». Пее Кристина Минева от село Вакарел, община Ихтиман. През септември 2014 победител стана Стоян си стадо пасеше. Най-високата зрителска оценка през септември беше за безупречното изпълнение на Катрин Калинова от Националното училище по изкуства професор Веселин Стоянов, град Русе. –
предстои да ви припомня и десетата песен, т.е. тази, която носи званието «Песен на месец октомври». Тя е с заглавие «Отишла е малка мума на кладенче». Изпълнението е на образцов ансамбъл «Живи избори», село Кайраклия, Молдова. Песен на месец ноември 2014 година е «Чичовите коне». Победителки за 11-я месец на 2014 са певиците от смесена фолклорна група Деница, село Мокрище, община Пазарджик. Припомнянето на всички песни, носещи званието «Песен на месеца за 2014» е почти към края си. Остана да ви припомня само последната 12-та песен – «Песента на месец декември». През декември с шопска китка класацията спечелиха момичетата от фолклорна формация от Извора към 74-то средно общо образователно училище Гоце Делчев, град София. В наградната система на годишната ни класация има поощрителни награди. Първата от тях е за млади таланти за 2014 година. Призът се присъжда на Анна и Стоян. Анна е ученичка в средно-общо образователно училище Любен Каравелов, град Пловдив, а Стоян е един от наследниците на известния род гайдари Яневи, които са много добри с инструмента. Двамата изпълняват песента «Василе, Василе». Те печелят отличието за млади таланти на изминалата година. Ще ги слушаме и с изпълнение на тяхната песен в следващите минути. Балкан Фолк присъжда още една поощрителна награда. Тя е за индивидуален изпълнител. През 2014 година отличието печели Катрин Калинова, която също е ученичка в Националното училище по изкуства, професор Веселин Стоянов, град Русе. Честито казваме на Катрин.
Вече са ясни носителите на поощрителните награди в годишната класация на Балкан Фолк за 2014 година. Стигнахме и до момента, в който трябва да обявя третото място. То е за песента «Гюзелино Моме», пее вокална група «Солей», град Ихтиман. Честито казваме на изпълнителите и слушаме тяхната песен. Чухме и видяхме песента, която вие, зрителите на Балкан Фолк, класирахте на трето място сред 12-те песни, които участват в годишната ни класация. Време е сега да обявя и песента, която е подгласник. Това е «Шопска китка». Изпълнението е на фолклорна формация «Китка», град София. Казваме честито на изпълнителите и на техният ръководител, госпожа Маргарита Чурбаджийска, и разбира се, слушаме и тяхното изпълнение.
стигнахме и до кулминационния момент, този, в който трябва да обявя коя е песента на 2014-та, коя е най-добрата сред равните 12 песни. И така, Отишла ми стани на майка, се казва изпълнението. То е на състава Върбински извори от село Върбина, община Мадан. Казваме честито на изпълнителите. Този състав е сред традиционните участници в музикални празници Еврофолк. Друго любопитно за него е, че изпълнява само песни от своя край. Невероятни са и носиите, в които са облечени изпълнителките. Те са много пишни, много стари, много красиви, извадени са от старите ракли и скринове. Нека слушаме песента още веднъж и се радваме на изпълнението на Върбински извори. До тук бяхме подвластни на годишната ни класация. Вече сме в минутите на рубриката ни Откритие. В нея ще ви представим танцов състав Калушари от село Харлец. Той взе участие и е сред златните медалисти в 4-тия световен шампионат по фолклор World Folk. Повече за състава и за самото изпълнение ще ни разкаже Огнемир Симов, който е ръководител на формацията. Thank you.
Казвам се Огнемир Симов и съм ръководител на състава за автентичен фолклор Калошари. Състава е създаден през 1965 година и продължава традициите на местните хора и най-известния ритуал Калуш. Няколко думи за хората, които имахме възможност да видим. Да, хората също са много интересни. Те са запазени в абсолютен автентичен вид. Това са хора, които са играни на времето и повлияни от района, в който сме населени, в пограничната зона до Румъния. И имат румънски оттенък. И имена, да ги кажем? Ами, Бордео, Ицо, Чокарлано, Раца, Цъганяска, Урсо, Шумадия, Ростемо и Аунело. За първи път ли идвате тук? Да, за първи път сме на този фестивал. Състава взима участие всяка година на престижни фестивали като този. Тук с каква нагласа дойдохте? Ами с нагласа да спечелим златния медал. Радва ли ви сега? Да, разбира се, че ни радва. Целият състав е щастлив, че отново спечелихме най-престижните награди с това, че съхраняваме най-вече традицията, така каквато са ни я предали и така каквато ние ще я предадем на нашите поколения. Предстои провеждането на 6-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 7 до 17 май 2015 година Старопрестолният Търновград ще се превърне в трибуна за изява на най-добрите в музикалното фолклорно изкуство. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 жанрови категории, 2 възрастови групи и по 4 критерия – качество, сложност, визия и сценично поведение. Заповядайте, вижте, чуйте и аплодирайте новите медалисти и национални шампиони по фолклор за 2015 година. 6-ият български национален шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе едновременно с 19-то издание на Старопланински събор Балканфолк. Най-добре представилите се състави ще получат покани за участие в музикалните форуми от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заедно в стремежа за съхраняване на стародавните фолклорни традиции. Единни в каузата за мир и приятелство между народите. Обединени от идеята да се пази, но и припомня миналото. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море.
11-то издание на фестивала ще се проведе от 16 до 21 юни 2015 година в Приморско и Китен, на брега на Черно море и в прегръдките на Странджа планина. Организаторите от Еврофолк Академи и Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ очакват за участие хиляди радетели, мисионери и апостоли на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство. Високи отличия и телевизионна слава за най-добрите! Стигнахме и до момента, в който трябва да си припомним кои са четирите песни, които участват в класацията ни през втория месец на 2015, през февруари. Вижте нашите предложения. Бре, Петрунко, мори, мала емо, бре, Петрунко, мала емо, ме все йоди, ме мори, йобидо, все йоди, ме йобидо, ме нигде йоро, мори, не найдо. Нигде йоро не найдоме, ваше село мори Дортрио, ваше село Дортрио, първо йоро мори Петрунки, първо йоро Петрунки, но Петрунчица мори Йорово, Петрунчица Йорово. Йос дол иде мори Лудома, йос дол иде Лудома, донесе фана мори на среда, не се фана на средата, най се фана мори на тане, най се фана на танецо, на танецо мори до Петрун, на танецо до Петрунка, спечи коси мори китаро, спечи коси китаро, ни с нозе си мори чеклика, с нозе си чеклика. Thank you.
Сега, приятели на фолклора, е ваш ред. Трябва да гласувате за любимата си песен. Но правете го на телефон 062 62 34 64 или пък ни пишете на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Ще ви припомня, че кодът на старата столица е 5004. Имате възможност да ни пишете и в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Това е всичко от нас за днес. Бъдете наши зрители и следващата седмица по същото време. Довиждане!